Шишо, къде отиваш, бе? Много далече. Къде? В Божурище. Куш праща? Ще си купим подарък. Какъв? Дробилка за клони. Добре, окей. И какво гледаш тук? Ами, че тук много скоро ще цъфнат всичките валета и ще мирише толкова хубаво сутрин рано, че направо нямам търпение вече. Да, и аз. Хайде. Хайде. Здравейте и добре дошли в новото ни видео. Ние сме Дидо и Кали и в този канал споделяме видеа на различни теми, предимно за живота на село. Споделяме опита си в отглеждане на зеленчуковата ни градина, показваме ремонтни дейности по нашата вила, понякога и вкусни рецепти, които вече са позабравени. За тези, които сега попадат на нашия канал и не са гледали наши видеа, искаме да ви приветстваме с добре дошли. Ако съдържанието ни ви допадне, може да се абонирате с камбанката, да коментирате и да дадете по един палец нагоре. Това наистина ни кара да се чувстваме оценени. Благодарим ви! Разбира се, кой ще кара? Е, аз кой? Добре, хайде. Хайде. Ето това ви е машинката. От това нещо се отгива. Доста време се развива. И отдолу са ножове, да си ги почистите от време на време, ако нещо заседне това на това. Това е цялата работа. Сега ще я пуснем да чуете, ако искате. Клонотрушачката или дробилката за клони вече е тук. Ето я. Прибираме се на вилата и след малко ще ви я покажем. В действие даже. Нали? Да. 11 без 10. Време е да се захващаме за работа. Точно така. Ето го. Новото нещо, което сме си купили. 111 децибела. Отиваме да го тестваме. Ето тук се пъхат клоните. Шишкейро, в ефир си. Може би вече ще поразчистим малко тук, защото си имаме тази машинка, както знаете, и сега ще тестваме ли? Тестваме. Ти ли ще тестваш? Да, аз ще тествам. Така, това нещо трябва да е много шумно, така че ще намалим звука и няма да говориме. След като презоваме някой друг клон, после ще дадеме оценка. Става ли, не става ли? Нали? Да. Включил ли си макарата? Аз съм включил, ма. Това не пали, бе? Сигурно ли, че има так тук? Пак да питам. Да, бе, то копчето не работи. Е, то нали я запали в магазина? О! Да не би да не е затворено нещо както трябва. Не бе, то копчето не работи, бе. Чакай. Не е добре за тези клони, много са чепати. Тези клони ще ги подреждаме по някакъв друг начин. Качваме се нагоре. Какво ще правим горе? Ами при другите видове клони. Ей, там ще отидем. Да видим тия лияни как се справя с тях. Добре, дай да видим кой е станало от контейнера. Дай да. Еми. Много добре. Да, да. Ето. Трин. Абсолютно много добре. Отново сте в ефир, Мадан. Почваме да чистим тук двора преди да е обрасъл в капинак, защото после няма чистене. Чакай само да покажа в какво състояние е в момента двора. Че не сме показвали близки кадри.
Добре, залавяме се за работа. Сега какво правим с... Сега това, което получихме като материал, преди да влезне в компостните лехи, смятаме да го сложим по пътеките около кошерите, защото като вали да не става хлъзгаво. Така че отиваме при пчелите. Невъоръжени. Дано това да не ни изиграе лоша шега. Сложи си качулката за всеки случай. Така пред тях не да минава. Мисията е изпълнена. Ай, се връщаме долу. Хайде. Апдейт! Спираме да ползваме машината, защото сега ще ви разкажа какво стана. Откъдето купихме машината, ние искахме да купим по-големия модел, а това е средния модел. Момчето, което ни го даде, въпреки че се разходихме до склада в Божурище, не е разбрало и като се е върнал и е казал какво е продал, нали? Съответно, не знам там управител ли кой е. Постъпи доста коректно и се обади и каза: така и така, вие сте взимали другия модел, не сме се разбрали, и ни предложи да върнем тази машина, ако не сме я ползвали много. Ползвали сме я 2 часа, не знам какво означава много, да си доплатим и си вземем по-голямата машина. Проблема обаче е, че аз съм си взимал днеска почивка и няма как да си позволя нищо да не правя. Затова с Кали решихме тези клони сухи, които са, те без това не могат да вървят тук в машината, трябва да са прясно отрязани клони, за да бъде както трябва. Тези сухи клони ще ги запалиме, защото просто тук е някаква джунгла, за да може да видим двора и това, което сме си купили общо взето. Та, исках да ви разкажа нещо за машината. Мисля, че видяхте още в самото начало, че имахме проблем с това копче тук. Значи, копчето е направено така за безопасност. Ако тук не е завита тази вратка, т.е. капака не е завъртян както трябва, копчето не тръгва. Т.е. машината, проблема не е бил в машината, а проблема си е бил в нас, че не сме затегнали тази вратка, т.е. не сме затворили капака плътно. Вътре се въртят два ножа, две остриета, много сериозни, стоманени. Така че просто хората, производители са се застраховали да не стане някакъв инцидент. Дори понеже този болт тук е много дълъг, аз се опитах да го завия на няколко вратки. Дори ако е хлабаво, ето такова нещо, машината пак не тръгва. Тоест трябва да си се завива. Като недомислица на това нещо е, че наистина болтът е адски дълъг и е на малко кофти място. Тук, ако това нещо сочеше насам тази вратка, с винтоверта бих я завивал и развивал. Нали, да сменя вратката с един обикновен болт. Тъй като се налага наистина честичко да се почиства машинката. Иначе, добре, върши работа, но това не е нашата машинка, така че няма да ви даваме повече инструкции за нея. Утре като вземем нашата, ще ви кажем след определен период, когато я потестваме, дали сме доволни или не. Да. И само да ви кажа, че по принцип идеята беше тази седмица, 3 или 4 дни, да отидем някъде с Дидо, по случай неговия рожден ден. А и всъщност както правиме... Да, ние днеска имаме годишнина. Да. Честита годишнина, Шишо. Сега сигурно мисля, че заучи, но ние наистина аз не се сетих. Ужас. Да. Да. И нищо да е. При 3 години на Снежанка. Да, по този... Вече бях казала да. Сега съжаляваш ли? Еми не, малко съжалявам, че утре пак трябва да ме се занимаваме с машината, ама така е. Да, ще имаме нова машина, по-мощна, така че повече няма да ви даваме
информация за тази. Аз само да се върна на това, че по принцип идеята беше 3 или 4 дни да отидем някъде. Но цените в момента са адски високи и нощувките за 3 дни бяха 600 лева. Което ние помислихме и решихме, че ако отидем някъде, ще са много над 600 лева това, което ще ядем, защото нали, не са само нощувките, става въпроси за хранене навън. Така че решихме да инвестираме сумата за нощувките в това нещо. И... Да, смисъл, от нищо правиш нещо. Това чипс ще бъде доста полезен за градината. Но се надявам утре другата машина се справи още по-добре от тази. Да. Като цяло, това е. Да. Крайна сметка, машина и пак трябва да се запали огън, защото това нещо е толкова бодливо. Тия тръни или капини или какво е, не знам. Дори не можем да ги занесем до компоста, който е на 10 метра. Отвратително растение. И вече, след като я имаме, просто ще си поддържаме двора. Сега, което можем, ще го събереме и ще го изгориме. Да, между другото, по-тънките клонки също трябва да ги окастрим, да ги изгорим, защото те няма да минат да, с машината. Да, тънки клонки, като примерно върха на това растение, ето така, това нещо не минава. Не е добре през това. Много е жилаво. Просто не е окей. Трябва да си бъде поне минимум такова клонче, за да мини. Прекалено тънките затлачват просто машината и се налага да я чистиш, да развиваш тази врътка и си е малко нервички. Затова ще разчистиме двора, като запалиме и докъдето можеме, защото малко по-късно ще ви вземеме на езерото в Дружба и ще ви покажем какво ще правиме там. Така че ако ви е интересно, останете да гледате. Ние се залавяме за работа. Айде, шиши. Ще да покажа какво си направила. Не се вижда съвсем къщата на комшията, но ще се види. Добре. Тук е било курник. Той е в нашия двор ли е това? Да. Добре. Еми да, тук за кокошки идеално. Да, само може би трябва да сложи една по-плътна мрежа, за да не влизат някакви гадове да ги ядат. Естествено, че се приправи, няма да е така. Чакай да го покажа. Ето го. То даже убито с брашлян. Замаскирано. Да. Така. Трябва да ви кажа, че пак се върнахме на варианта с огъня. Обаче сега ще ви кажа какво сме измислили. Ето да ви покажа двора в какво състояние. Тук вече малко от малко е по-разчистено. Даже доста. Слизане. Шуши, кажи какво измислихме. Пръстен на къде? Ето го, тук, той е вкопан. И тук ще запалим огъня. Ще ограбим тук тези работи. Знаем, че е много хубава почва, знаем всичко. Ама ни писна да мъкнем и да носим и да плачим. По-бързата процедура. Да. Давай да действаме. Генерално. Айде. Така, да покажем какво направихме. Ето това. Странно просветлява. Да. Доволна ли си от резултата? Исках още, но... Много исках, ама няма желание. Те ли? Трудно е. Трудно е, да. Внимаваме там с цветята и купилата. Така, ето тук просветля малко.
И сега тук горе също да ви покажа. Ето. Така изглежда вече. Ето, за да се ориентирате. Абе, Шишо! Ох, часът е 4:30 и сега отиваме къде? На едно красиво място. Няма да издаваме локацията и ще видите един наш познат приятел и така така, който ви е познат от нашите влогове. Кой е той? Оставете да гледате, след малко ще ви запознаем с него. Хайде! А защо са тези раници и някакви други джаджи? Защото ще му направим едно клипче на нашият приятел Жеко. Аха. Айде. Пак е важно да се каже кой кара. Шефката. Шефката. След като цял ден кара ножицата в градината, днеска ще кара колата към езерото. Само забележете трансформацията. Каква е, че приличаме на хора. Да, изкъпали сме се вече. Напърфинелили сме се. Ай си, басяко. Разбира се, типично в наш стил. Отново бързахме и не остана време да поговорим с Жеко и да обясним какво правим на това красиво място. За по-любопитните от вас ще кажа, че Жеко, освен наш приятел, е и сватбен диджей и ни помоли да му заснемеме кратко видеоклипче, в което той представя етапите, през които преминава едно сватбено тържество. След като заснехме видеото, седнахме в едно ресторанче да се почерпим. Както разбрахте по-рано във видеото, на тази дата, 22 февруари 2022 година, аз предложих на Кали, навръх Снежанка, да се омъжи за мен. Тоест имаме годишнина от предложението ни за брак, на което тя каза да. Всичко това ви го разказвам, за да разберете, че нашият живот не се върти около това да засеем нещо в градината и да направим поредния ремонт на вилата. Видеята, които правим за YouTube, са заснети в малкото свободно време, с което разполагаме, между многобройните задачи, които в много случаи остават зад кадър. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, ще се радвам да го оцените с палец нагоре или палец надолу, ако не ви е харесало, както и да ни оставите коментар в секцията за коментари. Както виждате, набрал съм скорост и няма да пропусна да ви призова да се абонирате за новият ни канал на гости на Дидо и Кали, линк за който ще оставим долу в коментарите. За днес толкова и до следващото видео, в което ще ви покажем новата ни дробилка за клони. Чао!